Започваме вече с Владо. Владо, признавам ти, че с нетърпение чаках тази среща, защото знам, че ще ме водиш по много красиви места, някъде на различни точки по света. А сме зажаднели да пътуваме, да виждаме красота, така че... Да, понеже бъдещето не може да ни обещае чудеса, най-добре да се обърнем към най-големия чудотворец, природата. Преди известно време разказахме за тези невероятни сътворения на природата, като каньоните Кристале, Салар де Уюни, пещерата Уайтомо и подвижните камъни. Но сега пак имаме възможност да се върнем към още такива места, така че сме готови за това пътешествие. Откъде ще тръгнем? Ще тръгнем от едно прекрасно пътешествие в Западна Австралия. Представяме си, че сме на перфектната почивка. Имаме кристално небе, тюркоазени води на океана, малък необитаем остров, пълен с девствени гори, пясъчни плажове и само на 200 метра от океана има перфектното розово езеро с цвят на захарен памук. Розов захарен памук. Не е шега. Това е място, което е открито още през 1802 година от един английски мореплавател. Този остров носи скучното име Middle Island. През 19 век е населяван за кратко от китоловци, след това са добивали сол, но място е наистина магнетично. Естествено отцветено по този начин. Да. Дълго... И виж до синята вода, какъв контраст е невероятен. Солено или сладководно езеро? Солено. Солено е езерото и това е една от причините за цвета. В момента се посещава само от туристи. Място е консервирано, нямат възможност да преспиват там. Но пък тайната е това, че това толкова солено езеро, то е по-солено от Мъртво море, в него солта влиза в реакция с една хали бактерия, която пък също заедно с микроводорасли, които виреят в това езеро, създават този перфектен цвят. И разбира се, няма никакъв опасност за човешката кожа. Единственият недостатък е, че няма прясна вода и съм сигурен, че ако се изкъпеш в това езеро, после ще имаш много неприятното усещане. Толкова за това езеро Хилиер, освен ако Пинк не реши да направи там някакъв концерт или клип да заснеме. Следващото магическо място, което природата е създала, се намира в северо-западно Перу. Едно малко градче, пристанището Мила Бриго, което е по-известно като Порто Чикама и е домът на най-дългата вълна, която се разбива в продължение на 4 км. Както може да се види, това е рай за сърфистите, но по-интересен е момента на откриването на тази вълна. Това е през 1965 година, когато един хаваец лети със самолет, след като е карал сърф, лети със самолет, вижда тази вълна и се опитва да определи мястото съответно на картата, но доста условно, разбира се, защото по това време не е имало такива уреди и впоследствие се опитва да направи експедиция да издири тази вълна. Следващата година прави 5 такива неуспешни експедиции, но разказва на много приятели и един перуанец с свои приятели сърфисти си мисля, че става дума за една сходна вълна, която обаче не е чак толкова дълга. Започва да я търсят, намират я и всъщност те са откривателите на тази вълна Чикама, която сърфистите разделят на 4 части, а самото извозване е около 3-4 минути. Като гледам, той бая се извозва и продължава. Да, като мястото също е защитено от правителството на Перу. Повече от 1,5 км няма право на застрояване в района. Дори и големи морски съдове няма право да влизат там. Ами да, защото тя се формира и от речното, от морското дъно, от всичко на около. Всеки един момент и... В момента продължава да е едно от най-магнетичните места, когато се види отгоре, има снимки, които показват нещо наистина безбрежно, а пък удоволствието да се извозиш на това, ако обичаш сърфа, сигурно е невероятно. Сега ще отидем на едно много студено място. Това е в Антарктика, едни кървави водопади.
които... Е, Антарктика, водопади, да, кървави водопади, като температурата там е минус 17 градуса на повърхността, но въпреки това се вижда как тези водопади се вливат в полите на глечера Тейлър. Това е, може да се каже на разговорен език, най-ръждивото място на планетата. Ще да кажа, някакви руди отдолу ли? Какво е това нещо? Да, всъщност има едно солено езеро под глечера, което пък влиза в контакт с една подводна река. И в която река има естествено железни иони, да, които съответно пък да, солта и тези микроорганизми, които живеят там, се хранят с сулфити вместо с кислород. И водата замръзва отдолу, обаче солената вода, която замръзва също, успява да си пробие път пред нещо като малки дюзи. И това е едно от природните чудеса, както се вижда, дори на минус 17 градуса имаме тази реакция и тези водопади, които също са едно от чудесата на света в точно там не съм си помислил, да, че има тази, такъв цвят. Да, ръждивата саламура на тези водопади е нещо много интересно. А пък следващото място, което ще посетим, също е доста хладно. Хладно е меко казано. Това е езерото Абрахам в Канада, където пък се случват едни явления. Той е дом на едни страшно интересни явления. Може да се види тук с всякаква форма. Това са мехурчета от метан, които също са замръзнали. Да, вижда се как се ходи по това и по леда. Това е доста опасно занимание, което... Да. Но пък също имат различна форма тези мехурчета от газа, защото те се създават като микроорганизми и растения, влизат пак в контакт с бактерии, когато вече не са живи. Бактериите разграждат, превръщат ги в газ и той се опитва да се освободи. И всъщност по някой път тези мехурчета с газ са живи. Те се движат под повърхността. Има случаи, когато пробиват леда, запалват и газа започва да гори, което също е доста опасно, но пък е наистина магнетично място. Наблюдава се и в някои от езерата в Сибир. Но ефекта, който носи, е доста по-вреден от нашата мусака, когато се разтопи леда, защото този метан се отделя във въздуха. Да. О, ма наистина изглежда впечатляващо цялото това нещо отдолу. Погледни по тая прозрачна вода. Да, те са с различна големина, с различна форма. Някои са като сфери, други са с по-безформени форми, но пак е едно от чудесата, които може да се види в наши дни. И можем да разкажем също така за едни дървета, които изглеждат като обвити от куприна, но те всъщност с ефект на майката природа. По-скоро тук има намесени и други фактори. Това са огромни паяжини. Това случва през 2010 година в Пакистан и в Австралия. Да. Вижда се, това е следствие на наводнения в страната, които тези наводнения причиняват такива щети, че паяците опитват да се да оцелеят и попадат на най-високите места върху дърветата. Съответно, след наводнението има много комари и те, за да могат да се хранят добре, създават тези причудливи обвивки, които отдалече изглеждат малко като... страховито изглежда. Да, като куприна. Всъщност са доста опасни за самите дървета, защото част от дърветата след това измират. А пък ако си под това дърво, милиони малки паячета ще паднат върху теб, така че е малко плашещо. Също така този ефект. Това го има и в Австралия, където пък пак последствие на наводнения, паяците също опитвайки се да направят една гигантска мрежа, правят нещо като огромни одеяла, които са по някой път достигат няколко километра. Така че майката природа си знае
Наистина, наистина феноменални неща има. По някой път... Това точно не държа да го виждам, честно. Ами, мисля, че ни е достатъчно така да го видим ефектно, в този малко материал. Страховито, но не. От всички места, които разгледахме, за мен най-любопитното е Розовото езеро на този остров в Австралия. Поне изглежда приятничко там. Най-екзотично, да, и най-хваща окото, въпреки че ето това са кадрите от Австралия. Виждате какви одеяла. Те са по някой път дълги няколко километра. Тези паяжини издържат може би 2-3 дни, след което се разкъсват и не са особено красиви, но пак там е... Там хората с фобия към паяци не трябва да припарват, да, по тези места. Определено. Да. Еми, Владе, любопитни неща. Нека си изберат зрителите къде искат да отидат. Аз като теб на Розовото езеро. Това е. Благодаря ти, благодаря ти, Владе. Не знам кога ще мога да пътувам, но това ще е набелязано за едно от местата, които искам да видя, Розовото езеро в Австралия. Продължаваме ли, колеги?